Режимът на Кадафи падна и в либийското посолство в София. Счупени портрети и набити дипломати. Подробности в BTV новините. Здравейте, вие сте с интернет новините на 25 юли. Аз съм Ирина Костадинова. Преврат в либийското посолство в София. Група, водена от генералния консул на страната Ибрахим Алфурис, свали символите на режима на Муамар Кадафи и развя знамето на революцията. В същото време от Министерството на външните работи обявиха дипломата за персона нон грата и му дадоха 24 часа да напусне страната. Тази сутрин представители на Либийската лига в София, подкрепящи решението на генералния консул да се присъедини към Либийската революция, свалиха зеленото знаме на посолството и изпочупиха портрети на Муамар Кадафи. На тези действия се противопостави временно управляващият Мохамед Милат и първият секретар на мисията Мохамед Селини. След кратка ръкопашна схватка, те бяха изолирани в стая на посолството. От Министерството на външните работи заявиха, че въпреки тези действия, решението за изгонването на дипломата е взето отдавна и няма нищо общо с намерението му да премине на страната на опозицията.